Но вот Перлин, там, Сенкен, Макс Фактур, им ще инженираш, приливаш Перлин ефект с точки на 4 цвята. Ако ние нямаме качество, няма да може да го видим. Та ще видим, днеска може ли да го видим, макар че ще снима черно-бяло. Защо? Има две причини. Второто нещо, с което ще ви излъжам. Първата причина е, че в момента единствено софтуер, който отваря рола, е софтуера на Sony. Не можем да го оперираме онлайн в момента, затова не можем да ви отваряме роловете директно. Тоест да ги сменяме и да го направим нормално. Затова ние ще гледаме директно JPEG от камерата. Черно-бялото на самата камера. Тоест няма да има никаква манипулация на изображението извън това, което самата камера е направила вътре. Това е едното. По повода, преди да апдейтна софтуера на апаратите, успявах да отворя рола. За съжаление нямам много такива заснети рола. Рола е без никакъв проблем. Да го отворя с нормален софтуер, който е направен за тази работа. Та, затова ще снимаме черно-бяло и за да може да го гледам. Това, което реално ще видим, е качество на изображението, дали има. И всеки един от вас, който има някаква идея какво иска по-конкретно да види и разбира се, не остави бюрото. Ще направим първо една проба. Запуснем си фончето. Това беше по-напред преди малко. Извинявай. Марто, извинявай. Марто, ме види бърдичката. Само да видим как сме експозиционни с картинката. Да, видим дали имаме фокус случайно. Да, учудващо, фокус няма. Сега, ние в момента сме на... това е Blender 4. 2.8.2. Значи трябва да го дигнем за 6.10. 6. И понеже аз съм от мързеливите и не обичам да пипам осветлението останалите неща, ще сложи един ND филтър и ще го отворя на 1.8. ND-то е сайз на Sony. Между прочим, съм хубави филтърка. Най-хубавото е, че този филтър става на моето мъничко апаратче. И да започнем с един портрет на 1.4 ли беше? И 8. И направим два кадра за всеки случай. Дай да видим първия дали има фокус, защото на 1.8 има. Добре. И отрав. Не може да подавате. Така. На 1.8 фокуса е колко е реално? Дай да видим. Другия беше по-добре. Фокуса реално, както виждате, мига и половина. Тук имаме ли вече фокус? Не. А понеже по форумите е пълна с приказки от типа на колко е важно обективът и дима. Малко книга отвътре никой не може да те спре. Става ли? Добре. Изплези се яко. Яко, давай, изплези се. Хайде де. С голям език. Хайде, хайде опитам. Ето. Това на толкова, тя седи и те пита, що трябва да се плезиш. Защото така фотографа му е скинал, изплези се. А, бе. Я да видим. Само да видим. Не, няма налепи, не си болен. Хайде, сега една серия. Добре. Добре. Леки движения, главата може и натам. По-ниско брадичката, обаче, по-ниско.